Здравейте отново с въпросите ви. Никола Радунчев задава един личен въпрос. Как аз самия съм се запалил към Формула 1, как съм гледал състезанията тогава. Честно казано, аз нямам конкретен спомен за това как съм се запалил по Формула 1. Знам, че от съвсем малък се запалих по тези състезания. Може би от количките, може би от това, че ми се струваше нещо много интересно от тези супер бързи, красиви, написани в различни цветове автомобили. Се състезават и съм проявил някакъв интерес, защото аз си спомням, който бях още съвсем малък и наистина много обичах да събирам снимки, картинки, какви ли не неща. Свързани с Формула 1, започнах да чета всевъзможни материали, които излизаха тогава в българската преса. Те съвсем не бяха много. Между другото, аз имам до ден днешен, може би, такъв един архив с много-много статии от 70-те години и с начина, по който формулата се отразява тогава. И някъде 79-та година Гергенитов, Бог да го прости, започна да пише в Народна младеж материалчета едно след друго за състезанията. С него се свързах, започнах да чета списания, които той ми даваше, и състезания започнахме да гледаме и в телевизионната, когато работеше в телевизията, и в домовете на някакви приятели, които имаха, да речем, сръбска телевизия. Сърбите предаваха част от европейските състезания. И вече постепенно, когато всичко започна така да се отваря, 92-а година, когато ние започнахме да предаваме състезанията, вече нямам пропуск, нали, в гледането на състезания, но на времето, това също вероятно малко хора знаят, българската телевизия по времето на Иван Славков имаше едни много специални дни, около 1 май, 9 септември, в които даваха западен спорт. Формула 1 беше в крайна сметка един доста така неглижиран спорт, да не кажа някоя по-лоша дума, защото това беше западен спорт, пропаганда и така нататък. Но първото състезание, което си спомням, беше 74-та година, гран-при на Испания, на Харама. Рони Петерсон срещу Ники Лауда. Гледахме го в един приятел. Това беше състезание, което БНТ излъчваше в ден, мисля, че беше свързан с 1 май. След това Монца, 75-та година, Ники Лауда стана шампион. Аз бях разочарован, защото бях за Фитипалди. И по-натам имаше един период, в който гран-при на Монте Карло се излъчваше по БНТ. То тогава не беше БНТ, то си беше БТ, българска телевизия, нали, в крайна сметка. И така. Така че това беше един доста дълъг период, но много четях за всяко едно състезание, как точно се е развило, какво се е случвало в него. И някакси това ми се струваше един съвсем различен свят, една друга планета, нали, която си мислех, че може би никой няма да посетя. Така че това бяха различни години, всичко беше съвсем различно. Не знам, наистина, трудно ми е да преценя по какъв начин точно съм се запалил. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.